Здравейте, аз съм Стефан, вие сте с магазин Контрабанда. Както сами може да забележите, навън вече е студено и всеки започва да мисли за по-топли дрехи и обувки. В тази връзка днес сме решили да ви представим няколко предложения на кецове от Vans и Etnies. Първите два са от Mountain Edition серията на Vans, като единия е добре познатият ви Skate High, който, както казахме в миналия епизод, е с Scotch Guard покритие, което го прави вълно непромокаем и по-труден за цапане. Но в този му вариант е подплатен, за да ви е по-топло на краката. Също така е с защит език, за да не пропуска от там вода, и също така има грайфер отдолу, за да не се хлъзгате в зимните полейци. Втория модел от Mountain Edition серията на Vans се казва Atwood Boot, като той е по-сериозно решение за истински студените дни. Той също е с Scotch Guard покритие, с доста по-дебела подплата, и другото, което е интересно при него, е, че с значително по-голяма подметка, с по-голям грайфер и също така е изцяло защита. Etnies също са извадили доста яки зимни моделчета. Първият се казва Skyrise ODB LX. Той е с STI Evolution подметка, която се използва и при сноуборд обувките на Търтито, която е по-лека и по-здрава. Той също като останалите модели е импрегниран, не пропуска вода, подплатен е с защит език и има велкро лепенка за пристягане на глезане, което го прави доста удобен за каране на скейт през зимните месеци. Накрая стигнахме до добре познатия ни Skyrise ODB LX, който разгледахме по-подробно в първия епизод на нашето предаване. Той също е с STI Evolution подметка, пак е импрегниран и не пропуска вода, с защит език, и този цвят е про-моделът на сноуборд легендата JP Walker. Всички тези моделчета и другите им разцветки може да намерите в нашия обновен сайт kontrabanda.bg. Аз съм Стефан, вие бяхте с Контрабанда TV и до нови срещи!